гражданските журита. Гражданските журита са един от механизмите за проверка на обществени мнения, за формулиране на препоръки, на идеи, на генериране на идеи. Хубавото тук е, че това е съвсем нов механизъм за България. За първ път се прави в Пловдив и най-вероятно ще стане и национален. И Пловдив ще бъде родното място на този механизъм за България. Едно голямо събитие кога става голямо? Когато е посетено от много хора. Когато генерира и туризъм. И се заслужава да отделим повече време и повече дискусии за тази тема и как това би трябвало да се случи. Това, че се говори за култура, за индустрия и за туризъм едновременно е според мен много голяма еволюционна стъпка. Аз не мога да си представя преди 10 години този дебат да се състои въобще, да има толкова заинтересовани лица. Има три много важни компонента, когато говорим за фестивали. Единият е качество на съдържанието, той е много ключов. Втория е комуникация и третия, който е вързан с първия, е свързан с ресурси. За нас са важни онези туристи, които могат да са 5 човека, обаче могат да зададат дългосрочно бъдещето на един град или могат наистина да се влюбват в него. Основната цел на Европейска столица на културата е да подпомогне по-малки градове и да покаже, че всъщност със средствата на културата може да се случи една промяна, едно развитие на града. Интересуваме фестивалния туризъм, както и новите културни индустрии, за да мога да помогна на театъра да достигне до тях и да бъде като партньор в всякакъв вид сфера на развитие. Това, което ме интересува, е потенциал за културно развитие на родния ми град. И имайки намерение да инвестирам в туризма, осъзнавам, че стратегията за развитие на туризма на местните власти е изключително важна. Разбирам от тези неща. Културата, културните индустрии, културният туризъм и туризма въобще са мой професионален и личен интерес. Занимавам се с производство на сърдиво, злато и сребро в античния стил. Идеята е да опазим едно културно наследство в металообработката и това, което се е случило по нашите земи. Интересите са ми изцяло в сферата на туризма и в момента с мои колеги от университета се занимаваме с регистрацията на Център за култура и туризъм Тракея. Изследвания са свързани с Пловдив, район на Пловдив и неговото местоположение в Тракия и в Родопите. Тук съм, защото се интересувам от културата, от развитието на културата в България и смятам, че Пловдив е един прекрасен град. Той е столицата на култура в България и смятам, че може много да се развива в тази област. Участвам в проекта Инкубатор и съм тук, понеже ме интересува арт и бизнес развитието на Капана, тъй като ние имаме доста идеи за развитието на квартала като арт-средище. Член съм на комикс дружество Диаскоп, литературен редактор на интернет изданието Диаскоп Комикс.